Ние сме много по-свързани, отколкото всъщност си мислим. Просто не сме осъзнати за това. Освен с нашата семейна система, ние сме свързани с нашата родина, с нашата националност, всички хора, които са от нашия пол, които работим една и съща работа, с нашите съседи, с нашите бивши партньори, с всички хора, с които ходим в тази точно школа за танци определена. Важно е да знаем за тези връзки, за да знаем къде отива енергията ни и коя енергия влияе на нас и на нашия живот. Тези връзки или може да ни хранят енергийно, или голяма част от енергията ни да изтича през тях. В момента, в който станем осъзнати за тези енергийни канали, можем да започнем да контролираме притока на енергия през тях. Можем да контролираме вече към кои канали да се отворим повече, за да получаваме повече енергия от тях и кои канали да затворим, дори някой да спрем и да отрежем. Напиши ми в коментарите по-долу дали искаш да направя специално видео, в което споделям техника за контрол на енергийния поток.